Или ето ма и мене. Тук съм на курорта Свети Константин и Елена. Преди да отида при роднините на гости на 100 км от Варна, реших просто да мина тук. Но понеже преди 2 седмици бяха Варна и не се изкъпах, защото докато се намеря място, и стана време за влака, пък и добре, че не съм се изкъпала, защото съм се била настанила на втора буна и там водата била много мръсна, защото красиво, има лебеди, които идват да зимуват всяка зима и вече като свърши лятото тук идват да зимуват. Явно идват от някъде си там, тук да зимуват. Може от друг край на България, де да знам. Понеже се влива на втора буна във Варна минерална вода в морето. Но не е хубаво за хора, защото пък са вливали някакви мръсни води. А сега тук съм на Свети Константин и Елена за няколко часа и после към 9:50 ми е влака. Ще ходя към зоологическата градина след малко, защото нямам чадър. Пък и той и да имах чадър не ми трябва, защото аз се изкъпах вече в морето. Много хубаво, но дърпа. Просто има червен флаг и както виждаш ето нататък, това е всъщност Свети Константин и Елена. Тук като малка с баща ми, той е военен и ето тук отгоре е военния почивен дом. Сега не пускат цивилни, които не са военни, през лятото. Зимата май пускат. Но трябва да са резервирали, не знам. Не всяка зима пускат цивилни. Миналата зима, по-миналата също звънях, не пускаха. Зависи. Просто зависи от какво е спуснато отгоре тяхно решение. Но сега ходих до рецептата, жената каза, нали, викам, ако дойдем по-зимно време, когато не е сезона, пускат или хора, които не са военни, нали? Каза да, но пак трябва да видим дали има места. И сега тук се изкъпах вече, морето много дърпа. Къпах се половин час, седях във водата, потопих се цялата, но аз не мога да плувам, но си влязох до кръста. Но идва прилив някакъв, който за половин-един час просто направи ями. Много гадни ями, които не са приятни и дърпа. Така че ето няма много хора, спасителите свирят. Няма много хора в морето, иначе има хора червени флага, иначе има спасители все още. Все още минах тук по центъра на курорта, казаха до октомври са тук още 10 на дена 15. Много интересно днес. И след малко ще ходя с автобусчето за 2 лева. От Варна до тук е за 20 минути. Аз си го знам от малка. И се изкъпах добре. Мислех, че беше дърч пукна, но аз като се намокрих цялата ми, добре, сега се премести. И да видиш какво е за минер. Изкъпах се, супер ми е, настроението е на шестак. Нали съм си и шестак. Шегувам се. Ето нататък е друго. Но няма много батерия и трябва да си я пазя, ще ходя до зоологическата градина, че ми е интересно там какво е, но ето виж морето. Ето тук е интересното. Ти ме питаш и някой път трябва да доведа. От Варна, както казах, е на 20 минути, само 2 лева междуградски транспорт. Нищо не струва. Но тук ето минерална вода се влива в морето. И ти искаш в София сега, не знам, но тук на морето. От курорта има явно подземни минерални води. Безплатно, ето човека се къпе, но да ги снима много, че сега ще кажат хората, пък какво се е разснимала тук. Ето гореща вода, топла, се влива и хората се къпят, много е полезно за кожата. Та има малки гьолчета и хората са се потопили и морската вода има тук пък един гьол, който е до кръста и се влива в морето. И хем морска вода, хем такова, но не е басейн. Тук няма басейн, който да плуваш, до кръста и малко гьолче. Но горе военната база, само обаче за лятото е за военни, има минерален басейн, който е смесен с вода, да може и да се плува, защото иначе само в минерална не може да се плува, тя е тежка. Аз там съм ходила, като съм била на 17 и баща ми беше жив.